хора, това е втори клип за днеска. Ще играем лотария. И да почнем да търкаме Big Cash. 3 пъти хит. 23 сега печелим. Юхи! Аз имам 2560, да. О, пак 200. И още 200, 14. Вау! О, от всичко ми се падна. Де така заставаше 600 лева. И това вече ми стана любимия билет. Там където май сега не печелим. Печелим 1500. И за малко пак 1500. Трябва да намаля обаче малко. Не. Няма значение, пак ще трябва. Май ние ще не печелим, кой гледам. Какви сте, Black White, бягай. Да видим Зодиак. Кой ще ни даде? Няма го 3, просто ще даде. О, 1000. Така една лесна. Супер, колко спечелих. Home run, юпи! Опа. Да. Какво да отворя? Това. Не това. Другото. Така. Това колкото повече сърца имаш, толкова повече пари. Но нямаме сърца. О, 2 сърца. Добре, получавате. Добре, браво, добре. 100 лева. Не. Чакай. Да, 100 лева. Добре. Едно сърце. Едно сърце, 2 сърца. Опа, нещо такова. Юпи, 100 лева. Левел ап. О, сега ще отворя това. Златните пирамиди, това ми е любимия билет. Тук не трябва да има, бе. Както да. Стига само 48. 40. 300 лева. Оле, ако имах 30, тук щях да обърнам цялата къща. Стига, бе. Колко спеши? Да, ето. На втората пирамида.
Завързал съм. Колко слушай. Аре бяга, ма. Добре. Добре, извиня, че обидах. Хайде. Никой не обича, казах си. Снимите се, едно ми трябва. 300. Йохо. 7. Не дей. Горе гласа. На мен не ме е долу, иначе. Така гледам. Да, 10. Супер. Юпи. Бе, питанчо. Добре, аре стига това билет си ме кара. Аре да видим това Golden Ticket. Да, верно. Тук не знам какво справиш. Това е добре. Да, много добре, нулък. И сега кой билет ни се отключва? Той е. Да го видим, бе. Хая. Сам фаст. Друго не се ветри. Но. Това пак настроя да се радва. Трябва ние също числа. Само 100 лева. Само 200 лева. Дай пак пирамидите. Защото аз казвам да си губиш времето. Ко? Давай, 300. Хора, това беше всичко за мен за днес. От клипа. Абонирайте се за мен, харесвайте клипа и долу в коментарите казвайте игри, които да играя. И да, чао!